Днес искам да споделя с вас една наистина страхотна промяна и това е промяната на Ирена. Ирена се свърза с мен и след като уточнихме какви са нейните цели, тя ми сподели за своето хоби, а именно бягането. Тя обожава да бяга. Тя от хората, които биха станали рано сутрин, биха тичали и след това биха се заловили със същата тази енергия за последващите задължения през деня. Решихме двете заедно да комбинираме хобито ѝ, бягането, с физическа активност 3-4 пъти седмично, с ластици в къщи и съответно хранителен план, който да е балансиран, да включва всичките нейни любими храни и да е максимално адаптивен към нейното ежедневие. Какво постигнахме за почти 2 месеца? Тя свали 7 кг и 200 г от началното си тегло и намали обиколките на тялото с 44 см. Както ще видите на тази снимка, ето тук, промяната при нея визуално е наистина страхотна. Имаме едно пропорционално оформяне на тялото и съответно вече дори и коремната преса е видима. Ирена, страхотна си, продължава в същия дух, защото виждам как твоите цели са на толкова от теб. Така че, ако и ти искаш да промениш тялото си, без забранени храни, без гладувания и в комфорта на дома, то свържи се с мен.